26-та конференция «Сърце бял дроб» започна с уркшоп по кардиоторакална хирургия. Той се проведе при сериозен интерес от страна на студенти и специализанти от клиниките по кардиохирургия и гръдна хирургия на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина във Варна под ръководството на професор Пламен Панайотов и професор Румен Ненков. Такива упражнения с свински сърца, между прочим, са провеждани поне 10 пъти до този момент, като обикновено кръжочниците по кардиохирургия, по съдова хирургия, понякога и по гръдна хирургия се включват. Са тези, които активно подготвят сърцата, както в случая тук един от студентите ги подготви. С помощта на нашите операционни сестри Ива и Деница подготвихме всяко едно работно място. И всъщност това дава на студентите усещане за това какво означава да работиш с реални тъкани и с реален шевен материал. Благодарение на материала, който ни предоставя фирмата всъщност, те имат тази възможност да опитат какво означава истинската реална хирургия. Има много млади хора, които имат желание да участват в такъв род не само презентации, но и теоретични и практически уркшопове, на които се докосват до реалната хирургия, до съвременни инструменти, в реално време да работят с тези инструменти, с които се прави съвременната хирургия. И нашата идея е да продължим тази традиция с идеята дори да поканим гости от чужбина, дори създателя на самия тренажер, който да им покаже в реално време и много по-големи неща от тези, които ние в момента представяме тук. Тази година, за да участват в уркшопа, студентите са доказали интереса и знанията си с представяне на презентация пред останалите участници в кръжока по кардиохирургия. Last week we presented our presentations we had to do in a really precise matter. We had large topics, but we were forced to do it in 5 minutes, and now we have this wonderful opportunity to use the operation methods. Обучението е предизвикателство, което някои студенти чакат от дълго време. Предизвикателство е да видиш за първи път биещо сърце в гърдите на човек. Сега се доближаваме чрез този воркшоп още повече до това. Да пипнеш наистина. Показва, че практиката е много важна. Може да имаш изключително много знание, но докато практически не се докоснеш до нещата, просто няма как наистина да усетиш.